Здравейте! В днешния епизод сме в квартал Дистрих в Студентски град, за да ви запознаем с една прекрасна млада мама-предприемач. Тя се казва Ана и идва от Москва и е истински гражданин на света. Тя е създател на Мишка Бейкъри и сега ще видим какво ще ни покаже. Заповядайте! Казвам се Ана, на 27 години съм, родена и израснала в Русия, но живея сега в София, България. Съм предприемач, майка и създател и главен готвач в сладкарница Мишка Бейкъри в София. От доста години, така да кажем, съм посещавала България, като цяло много ми харесвала. Сандански до място, в което съм почти, така да кажем, израснала, което ми излекувало, защото съм била болна с астма и оттам нататък започнало моето приключение в България. Дошла съм тук да уча готварство, след това влюбих и си останах за по-дълго време. Малко се попутешествах по чужбини, по различни страни, но най-накрая си реших да се завърна тук, защото наистина за мен това България и София допринася усещане на дома и реших, че това е комфорт, моя личен и искам да съм тук. За мен Мишка Бейкъри е усещане на уюта и дома. Аз, както разказах, всички нашите гости, които идват, получават една кутийка, на която може да забележите нашите герои, меченце и зайче. Това е олицетворение на уют, на къща. Това е моята лична мечка, която баща ми подари, когато съм била много малка. Оттам тя е срисована вече от професионалист. Тя винаги пътувала с мен и била навсякъде с мен. Затова аз поисках тази мечка да олицетворява нещо повече. Мишка Бейкъри, сега мога да го нарека, е иновативно нещо, което е в България, в София. Ние сме първи, който правим фаткарончета. Това е корейски вид макарон. Голям, много по-голям от стандартни, с много пухкав разбит пълнеж. Точно това, когато вие правите тази хапка, това нещо е супер меко, супер нежно и въздушно. Това е нашата номер едно, така да кажем, иновация. Второ нещо е нашата бенто тортички, които сега са супер нали, вървящи и популярни. Това е една супер мъничка торта, ето такава 10 см, перфектна за 2-3 човека, на която можем да нарисуваме каквото и да е, на какво, нали, може, на каквото способна вашата фантазия, така да го кажем. И да, и сме ги правим за вашите специални, за поводи на нашите гости. Да, всяка една е уникална в такава малка къщичка. Това е нещо, което отличава, може би нас от всички други. Това са нашите уникални неща. От доста години това е била винаги моята мечта. Не била толкова подкрепена преди да съм готвач или сладкар, но все пак винаги имах стремеж, имах вдъхновение да правя нещо с ръце, да създавам, нали, уникални неща. Когато се влюбих в това нещо като макарон, когато се влюбих в това нещо като бенто тортичка, съм се казала, че искам да създам сладкарница не просто така, защото искам и го правя хубаво. Не. Искам човек, който идва в моята сладкарничка, прави своята хапка, нали, затваря очи. Ето, точно за този момент реших да отворя сладкарница, когато вие свършвате тази хапка и вашите очи за мен говорят всичко. Не ми е нужно каквито и да е, нали, думи. Аз вече знам за какво съм отворила сладкарница. И за мен, както много хора виждат, първото, което пише в нашото биоописание, не пише нещо сладкарница, нали, адрес или така нататък. Не. Там пише нещо като нашото девиз или мото, пише повече от сладкарница. Защото аз винаги решавам да правя повече. И да. И няма да спра. Първо нещо, може би, така да кажем, е време. Защото
Няма го. 24 часа е недостатъчно нещо, да си водиш бизнес, да си отговорен, нали, да можеш да отделиш достатъчно време на твоето дете. Аз винаги, нали, така, казвам в моята глава на себе си, че това не е окей, смисъл. Аз съм лоша майка, може би като и повече от нас, нали, винаги си мислят. Аз не съм обърнала внимание на нея днес, не съм дала и такова нещо, защото съм имала 10 000 други задачи. Винаги се карам на себе си за това нещо. В смисъл, това е трудно лично за мен. Е супер трудно да съм сама тук, да водя бизнес, да съм една, нали, да се ставам, да готвя закуска, обяд, вечеря на моите дете, нали, се грижа да всичко е наред с нея, тя да е обута, облечена хубаво, нали, и в същото време трябва да се тръгваш на работа, тя си е дори с бабачка, дали е с баба, смисъл няма значение, то аз винаги се притеснявам за нея и също така за моето време, защото аз никога нищо не успявам. Винаги се закъснявам сега за всичко, но да, мисля, че дори да е трудно, след това можеш да кажеш на твоето дете, виждаш ли това Мишка Бейкъри, нали? Това е твоето. В смисъл, аз мисля, че тя ще се гордее. Аз виждам как идва, как помага, как бърша пода с нас, бърка някакви теста. Мисъл, дори да се, нали, така да кажа, съмнявате в себе си. Аз виждам това от доста майки, които ми последват и пишат, нали, в Инстаграм такива мотивиращи послания. Много ти благодаря, че, нали, ти си една като нас, но правиш нещо повече и ние се зареждаме. Нали. Ние искаме да правим това. Това мотивиращо много е много трудно. Трябва всеки един, който може да прави това нещо, да знае това, но се струва. Първо, което искам да ви кажа, че винаги можете да дойдете на нашата физическа локация и намираме се ето в такъв много странен, но много модерен контейнер. Може да видите, ето там пише Мишка Бейкъри. Ние намираме се в Студентски град, булевар Георги Димитров 81. Това нещо се нарича Квартал Дистрикт и ние сме част от него. Ако вие имате, нали, специален повод, няма значение какъв, дори да е много важен рожден ден на вашата куче или годишники, месечинки на вашата бебета, ние винаги сме на среща, вие може да поръчате ваша уникална бенто тортичка. Също така за всякакъв повод, ако имате някакви по-големи събития, кейтеринги, сме на среща, да приготвим нашите уникални фоткарончета за вас и нашата десертчета също така. Просто последвайте ни в Инстаграм, много сме активни. Това не е просто страница, това е нашия живот, живот на една сладкарница. Вие не сте го видели преди. Със сигурност при нас е винаги много интересно и някакви драми. Това е като наистина един сериал, който гледате. Ако вкарате Мишка Бейкъри София, веднага ще ви излезе и ще видите нашото логотипче. Много семпло, но много значимо за нас. Да, последвате ни и когато ще ни последвате, вече знаете, че това е място, където трябва да дойдете.